Здравейте, мили гости! Пак ще се срещнем и отново ще чета една много интересна приказка, която някоя част от децата сигурно я знаят, друга не я знаят, но тя също е толкова интересна и забавна и бих казала по-добре да я знаете, защото е с много хубава поука. Приказката се нарича Зайкът и костенурката. Не знам дали я знаете, може да я знаете, може и да не я знаете, но имате късмет, защото аз ще ви я прочета и дори да не я знаете, вече ще я знаете. Сигурно не я знаете наизуст, защото не се среща в доста детски книжки. Но в една голяма част от детските книжки се среща. В една по-малка част не се среща. Хайде да започваме, за да не губим повече време. Така, Зайкът и костенурката. Започвам. Готови? Старт. Зайкът и костенурката. Един ден зайкът срещнал костенурката и се присмял. Ха-ха, ти си най-бавното животно, което съм виждал. Обидена костенурката му казала. Хайде да се надбягваме, да видим кой е по-бърз. Обзалагам се, че ще те изпреваря. Зайкът се разсмял. Сигурно се шегуваш. Но аз съм съгласен. Да видим кой пръв ще стигне от срещния склон. И като казал това, хукнал с все сила, като оставил костенурката далеч зад себе си. След малко спрял и се обърнал да види дали костенурката се задава. Докато я чакал, доспало му се. Помислил си, че спокойно може да си подремне. Легнал под едно сенчесто дърво и затворил очи. След време костенурката минала покрай спящия заек. Вървяла бавно, но без да спира. Когато заекът се е събудил, тя вече наближавала финалната линия. Той хукнал все сили, но не успяла да я настигне на време. Така костенурката излязла победител в надмягването. Поука! Не разчитай само на вродените си дарби. Нужни са още упоритост и постоянство. Край! За тези, които не я знаят, искам да ми кажат дали им харесва. За тези, които я знаят, също да ми кажат дали им харесва приказката. Но не е много забавна, обаче пък е интересна и с хубава поука, както казах. И сигурно ви е харесала, тъй като на мен ми е много интересна. И лично като бях малка, много исках майка ми да ми я чете, защото ми беше любимата приказка. Нищо, че не е толкова забавна. В началото е весела и забавна и в края е малко весела и забавна. Някъде по средата става малко такава... Как да го обясня? Точно по средата става малко така не толкова интересна, но после в края също става много интересна. И поуката е чудесна, наистина. И всяко дете мисля, че трябва да знае не само тази приказка, а и поуката и. Ако не знаете къде да намерите и в коя точно книга да намерите тази приказка, ако искате вие да си я прочетете, вижте, в доста библиотеки би трябвало да я има. Всъщност в доста библиотеки я има. Погледнете в близката библиотека или в някоя от книжарниците. Вземете я. Наистина може да ви от полза. Благодаря ви, че гледахте това видео. Чао и до нови срещи! Обичам ви!